Това изглежда сложно, но всъщност е супер лесно. Конкильони с 2 вида сос. Виж как ги правя. Насържете морковите на едро ренде. Нарежете лукът и чесънът на ситно. Намажете тавичка с диаметър 26 см с масло. Отгоре поставете настърганите моркови, лука и чесъна, смеленият черен пипер, доматеният сос и разбъркайте. Полейте с зехтина и запечете на 180 градуса до готовност на зеленчуците. След това ги сложете в купа и пасирайте до образуването на пюре. В тиган сложете сметаната, добавете подправките и гответе около 20 минути, докато сосът се редуцира. След това добавете нарязаният спанак, предварително залят с гореща вода, за да омекне. Разбъркайте и напълнете предварително сварените конкильони. Подредете ги върху зеленчуковото пюре и запечете на 180 градуса за 10 до 12 минути. По желание можете да ги поръсите с настърган кашкавал. На пръв прочит може да ви изглежда сложна рецептата, но всъщност не е. Приготвя се изключително лесно и бързо, мога да кажа. Ако приготвяте рецептата през пролетта, можете да замените спанака с коприва, също така и с лапът, а през есенно-зимния сезон спанакът успешно се заменя с тиква. Също така и с замразен спанак, ако нямате пресен, но в момента на пазара има и пресен спанак. Приготвила съм рецептата и с грах вместо спанак, също много се харесва в къщи. Надявам се, ако приготвите рецептата, да се хареса и във вашите домове.